Извинете, мога ли да ви задам един бърз въпрос? Да. Имали ли сте бизнес преди или сега? Сега имам бизнес. В коя сфера успях да развиете вашия бизнес? Недвижими имоти и правни консултации. Страхотно, от колко време сте в тази сфера? Аз лично съм в тази сфера от 2 години. Добре, през тези 2 години, кои са най-големите трудности, които сте срещали с правните консултации? Най-големите трудности са с това да спечелиш доверието на хората, тъй като в бранша с недвижими имоти има доста предубеждения и стереотипи и това е може би най-трудното. Съгласен съм, а какъв е вашия начин да спечелите доверието? Лоялност, постоянство, грижа за клиента, внимание към детайла и постоянна обратна връзка. Добре, нека си поговорим за нещо друго. Каква роля играе средата и по-точно споделените офиси в бизнес като вашия, например? Когато ние с моя съдружник избирахме къде да започнем да работим, всъщност ключовото нещо, което беше водещо, е социалната среда. Защото ние сме на мнение, че ако искаш да бъдеш вдъхновен и мотивиран, трябва да се заобиколиш от вдъхновяващи и мотивиращи хора. И тъй като ние вече имаме опит с поделените работни пространства, установихме, че тук в Switch всъщност работят изключително млади, свежи, интелигентни хора, с които е вдъхновяващо да общуваш и да обменяме опити и идеи. Така че това е най-голямото богатство, което споделения офис ни даде. Страхотно, благодаря. И последно, ако можете сега да се обърнете към младото поколение предприемачи, какъв съвет бихте им дали? Да не се страхуват да рискуват докато са млади. Младостта е най-хубавото и прекрасно нещо и то е дадено, за да се рискува. Правете го, сега е момента. Добре, благодаря много за ценни съвети и отделеното И аз ви време. благодаря, успех!